страшно, ако беше Афа Каняжа, ти помогна. Днеска ще правим Crazy Russian Chicken. Вече Днеска съм Snoop Dogg. Snoop Dogg everyday, Snoop everyday. Виж то. Але, танкули, че мога да се. Драшко, ти имаш стоя, ама аз имам красота. Аз пък имам слак. Съпорт не съм ти, бе. Ела, Чу дай ме. гуш. Дай гуш. Хора, аз умрях и сега съм свързан с Калиста. Калиста! Две адикерите. Добро кученце. Я, кликни малко да те помилвам. Окей. Аз съм Фелис. Виж, хуа. Как беше на свят? Виж, бе. Мишо, хуа. Остана, кой умря? Помогни ми още, аз ще кажа кога се махнеш. Чакай още, бе, трябваше още, бе. Трябваше толкова малко. Миналия път Мицов, като ми помня супер много стигнах до буто, без да се реколвам. Аз как вземам критикал стъс, бе? Бах чак. Пасва. Някакъв по 63 критикал. Да, по 63. Аз на АП критах по 43. Кът играх. А той е сигурно първата игра с тъс. То толкова просто чак не си играл с нея. Не, бе, играл съм, ама сега с новия апдейт за първи път, бе. Новия апдейт го направиха преди 5 месеца. То не се спря, значи. Аз успях си фарма като спокойно кученце, он не лави. Спокойно кученце. Че ти неспокойно кученце в Смецов, не си го и помисляй. Изглаве. Олигофрен? Колко съм гаден мишки да се реколвам. Да та фаща яда нещастник. Тъс нищо се заяди сме. Мисъв умираш. О, мака! Аз и сега само да ми се заради кюто и ще убия луксата. Мисъв Мирко, нали знаеш кой ти прави кют като го стакнеш? Да, бе. Я го пусни. Да, бе. Аз сега пак почнах на ново да го Сега стаквам. как биеш по много стрелички. Да, бе, знам го. Бе, бати, аз сигурно да не съм играл за първи път с тъс. Ти примерно каза, че играш за първи път. Не, аз играя, ама нали съм гледал как другите играят. Ти си много просто, бе. Как просто бабата? Трябва ми помни. Кой ти трябва? Помощ! Помощ! Умирам! Ти преди ти умираш. Как ще умра, аз съм зомби, бе. Ще извадя младчето и ще видиш едно зомбеса. Умирам! Обадите си на бърза помощ. Защото съм огън. Не той. Аз съм шипки. Обадите се на пожарната, понеже съм огън. Обадете се на шефкет с червения пакет. Оле, Мирко, разбива. Айде, лека нож. Миро, it's try to be a hero. Аз съм най-добрия. Тука на То си земята. много просто, бе. Бам. Ау, мъртъв съм. Как ти можа да почна песен? Знаех си, че ще умра. Знаех си. Боповете винаги зна. Аз си... Мицов, заглушил си. Галето сам си говори тъкмо. Та пък е заглушил. Гали, Добре, и аз искам ти с най-добрият приятел педал. Гали, как хубаво си говориш. Сам. Аз чувам от на Мирко, как говориш? Мирикофона. Миркофона. О, Че
на Мирко микрофона и микрофон. Я си виж това е, бе. Тя вика микрофон. Гале, по-дете, гале, работата ти се спукаме. Бирджан Примков, знаеш как ми каже? Микрофон. Абе, той все още вика, Драшко. той все още вика акумулатор. Искам един хубав акумулатор. Акумулатор. Или акумулатор. Купете един акумулатор, please, се знае в този. Please give me един акумулатор. Абе, акумулатор. Тако с... Ау, Тако са... умрях! Мицов, я кажи, ай сума, але, носа го е, ай сумнаха. Але, Бягай, фош! Как може да умра, бе? але. Че по него ли, бе? О, видя ли, уредбата беше спидната. Тум. Бум, бам, буба, бум, бум. Здравейте. Ня се ръковаше. Чакай си идвам. Здравейте, казвам се Али Разат. Идва шефке с червения пакет. Много ма кеф песничката, бе, не знам. И мене за тия Ела тука, бе, шоу. Ай сума, опа! Хора, вижте! Бен тролет. Вижте каква птица! Това е супер! Супер, да го стакна. Да, ще стане. Здравейте, казвам се Али Раза. Тук Аре, съм. готовите ще му направя инсект. Ще направиш. Господа ти на помощ, грешнико! Призма. Помощ да ти на помощ, Само ти е тут, грешник! брат. Ама ти- Помощ да ти на помощ. Здравейте, казвам се Али Раза. Идвам тук с Ари, шефке. бе! Аз нямам скил, бе. Хора, аз след 20 секунди ще ви помогна. О, забре, че сме... О! Але. Але. Фотим да взема реда, ако ще рекламам. Алелуя! Аз не съм Мирко Бота, бе. Аз не съм Мирко Бота. Пу, аз съм више. О, демедж. Демедж. Мирко ще го убият се. Мирко ще купят по турета. Вече. Мирко, поясня, че той ще умня. Умрял за стрелен гръм просто. Аз тук ще... Айде, утна. Мирко, ма. Че няма мана, сега Хора, ще... вижте птицата на щастието. Ето, сега ще лупне. Има 100 мана, аре, какво чака? Гали, да ти кажа ли ко? Тя вече го изхарчи. Ние как им виждаме базата? Бах ти хакер, тя лалер хак. Кой вижда, бе? Чушките. Ами аз съм Аз- хакер. Аз не виждам базата. Аз съм хакер. Ами то ти стапо. Ето го шефке с червения пакет. Бум, бам, бара, буба, бам. Шмок. О, Мирко мирише на яйца. Шмок every day. Шмок. Мирко, Шмок. Ръкавиците на Драшко. Ти му вземи на Драшко работните ръкайци, че постоянно му ги използваш. Не, тя се изправи. Please report me! Report me and my mother for create me. Бум. Бам. Къде отиваш, бе? Тебе? Правилно, много се правилно. For create Бам. me. Бум. Ко става като стакна и петия бе? Ко става? Раждаш се. Опа. Ууу, раждам се. Мирко, нашата... То скричка, бе! За Мирко без красновици. Добре, то скъп критика уби, бе! Аре, Мирко, я доше са, я. Дръжка. Мирко, запуши на дръжка ще смята. Дръжка е силно, Гали, аз ще тръжкам към тебе. Добре, Бах ти, Мирко, майка. няма нищо лошо. Ти си изкарваш грива. Ти си грозен, Гали, Ама грозен. ти пак мириш. Грозен! Ти си, Мицов, готов ли си? Мицов! Мицо! Мицов умира! Ти голям тапак, бе. Ома, тут ме места, бах в тъпия. Бяха я умрял. Сега може да послушам. Грозен умира! Ай. Това е възбира, аз ти стаквам тук. Але. Аре, качи хората. Мирче на ваниля. Ама, Мицов!
Виж това знам колко са на какво. Ала, ще тра. Аре, ба! Аре, бе, Мицов е! Аре, бе, помогни! Мицов е, бах ти аутиста! Какво учи се? Не, бе! За какво спря атаката, бе? Господ да те убие! О, аз ще го взема. Не, ще вземеш ти. Няма как да го вземеш, то бързото се е рекалнал. Няма. О, кът нищо се рекал, но знаеш. Нищо ще не дам гол. Хора, сега ще виждам и тяхната база. Аре, Мишо, стаква е, бе! Аз Мишо Драшко. Таква, ма то с мангалкът не спира с тях. Хора, вижте, виждам и целият мидлейн. Да бе, изпитай ма къде си кажеш бе. Ако още един път умра, са кълна, че утре... а. Ако още един път умра в лигата, са кълна, че утре ще намеря 20 лева на улицата. Али, Махни. ладно. Мама ти дай, бай, лапка се. Пламене, майка ми изпитай. Тронах Драшко. Ау! Гледаш ми, ме, Мишко. С. Аз умрях, бе! С. Аре, Драшко, правим го. Ми супер, аз казах се, няма бърка. Цяло мирайте. Буфитните брат човек се сърдя за винаги. Forever! Аре, Аре, варе, но. Помня брат, ако скочиш ще го убиеш. Няма. Аре, бе! Оп! О, майко! Ой, ти си много с тебе, Мишо. И аз Мишо Драшко. натискам чуто. Натискаш ти. То щупи кулата, бе! Мицов пак чакай, игнайтна. Да? За всеки случай. Бах ти смотаното! Ама, Драшко, как няма губиш, ще ми дирас на колко Аз посадя. Гали, стой, ще ти помогна, чакай! Гали, ще ти помогна, стой! Чакай, идва! Кой ще ми помага? Там има една гарга. О, ето, Гали, видя ли го? Помогнах ти! Няма как се сърдиш. Да ударя, ама не можа. Аре, откъде да ударя? Галито умира, умира. Вътре в краста е мастера, не, няма го. Гали тук дупенцето. Аре бе! Умирай, умирай честно и почтено. Той сама да го наточа. Ето го хакера. Ооо! Аре, бързо! Ман. Не, Как ме не успя, бе? Абе, погледни я тъс, бе! Майкъл! Какъв демидж ми налива тъс, бе? Бах ти! Ясото ми създавал ли си го фитнали, бе? Не. Бъбъл. не е само един дабъл. Газито си кулата сега. Хора, вижте сега как ще оцеля мидлейна. Ботлейна. По кой биеш ти, бе, ей? Ама, помощ е водка, бе! Добре, бе, как ме хващаш, бе? Ей, мутъл. Ама ти ако ли ми хилпаш, биш по този манго, бе? Той умря до мене, където седи. Той вика, умря от мене. Какъв демидж налива тъс, бе? Как се хили? Аз седа до тях и умря. Бери бе, куче синя. Абе, я не обижай куче синчетата. Нещо, че да не си такъв. Тъм. Ама ти си такава порода. Аз няма как съм Той порода. няма порода. Аз съм чистокръвен на целулита да се пази там. Какъв то... Абе, целулит е... брат. Видя ли оная снимка на Цветомир... знаеш кой? Кой? Тя е целулит. Абе, да. Целулит, бе, бати. Тя Драшко, пълна... се родят ли ходиш, бе, пак? Да, бе, 2 кг целулит.
Да, бе, заради ти беше толкова хубаво, нали? Драшко, Драшко. Чакай! И аз искам килове. Как се извика? Гали, виж, сега ще ти дам един кил. Але, виж ги тез. Бумбара буба бам. Не, как не мога се хваща, не говори. То си мой да го Но, но, са две. То си едно с едно не може да го вземеш. Идвам. Мога да го взема, ама не искам. Да. Много е слаб за мене. Але. Ого. О, едно къде горят там тук. О, браво, Бирко, тимворк. Аз него ли оцелих, бе? Аз не исках него, бе. Абе, пустай! Той се целям нагоре. Аз оцелих да помогна на Драшко. Направо ме насилиха с 3 ултимейта. Аз как да помогна на Драшко, не на вас. Даже пускат 3 ултимейта, бе. Майко. Много скачам. Айде. Како е, исках аз да го убия. Вижте бот лейна, бот. Айде. Айде, целулита. Брат, часото с последното. Трябва още една секунда трябваше. Еш, Пирго. Аре, пък чувствате на малко да е кесна, бе. О, той заболя. Ще заболи и другата. Айде, умря. Край. Хора, аз ще ви помогна. Сега ще ги убия всички на спауна, гледай. Ама ти с колко спид фърчеш да еба джампърът? Виж, аз сега ще убия всички, които са на спауна. Ултимейта ми отива към спауна, отива. Ау, виж ги, бе. Да спокойно си вярваш, бе. Ой, Отвай, Бирко! Тук, Нямам Бирко! ултимейт, бе. Имаш го! Той умря. Сега го имам. Не, още го нямам. Сега го Ей, имам. че го... Не си го нямам, вика. Бах ти демеджа, кой е фиднал толкова много азир, бе. То пак лай. Я ли кажа, че го след? Видях. Виж топ лейна пак. Топли, фейдърча. Аз то мога да го вия в едно. Чили, бе. Да, айде. Чили бе! Аз тя набивам, аз те. Тос пак. Гази той ми много лесен. Само да целия с ултимейт. Тос пак. И да не го оцелиш пак същата история. О, Гали, той беше в емоции. Той Той пък сега. тя, че се насра, Хора, Драшко поиска, че пускам ултимейта. Аре, О, и аз си пусни от напред един комецов. Малко множко не мислиш, че са. малко са, Мисля! Ама то наистина без ултимейт го направи. бе. Че? Оцелих грешния човек. Ако има още малко абилити. Какво правя, бе? Бах ти, бе, всичко поменили, бе. Видя ли, беше I believe I can fly. Аз нищо не бия, бе. О, ваджук. О, Точно ли? Май. Идат на попа краката ти да е. Фак, помощта, ще му убие. Але, не! Але, Целулита, май. але. Але, Але, Мишко! Айде! взеха, бе. Ето го фиднатия. Идвам. Абе, ти на кого се правиш, бе? Нямаш кио. Ето аз сега ще го убия, Бам! Ако го видя такива, кай си ще му играе, че Господ няма да го... Не е честно, то съм реалник. И то съм реалник. Аз гледам Пер Грилс, пак съм забил спална. Няма много избърз. Бер Грилс не е ли оня, който си пипи? И той бия грил се лице само и само, бе.
Ако Бия Грилс беше ял такива неща, сега нямаше да е жив. Мицов, умираш! Ама! Аз съм, брат! Стана ми интересен. Ей, как може бе, народе? Аз викам Галю, ко прави от тези ли са, ко прави за кой скача? О, той много личи, май! Мистерия Фарай, скачай! Идвам! Е, така някакъв газет. Ама... Крокодили, някакви крокодили така. Пак ли тъс, бе? Пак ли е, Мирко? Аре бе, репортуе! Бах ти, бе, тъс откъде идва? Чакай, От стомаха на майка! по света имам аз. Тъс, само тъс може да ме убие. Там. Само. Гарантирам. Айде, всички умряхте. Всички. О, да пош! Ай, кулата, бе, щупете кулата. Аре, успейте да скачваме, бе, Чакай, тя сега ще ги убия, къде се спавнат на спауна. Готови? Старт. Давайте, давай. пак е съответно. Ту. Те не се респаунаха. Махай от мене. Много гаден. Какво му направя? Взема стаковете. Не, нищо не са. Але 40% cooldown reduction. Вика, махай се от мене. О, хора, чуйте. Как пръсна. Бягай, Гали, бягай! Абе, махай го точно тук. Да, Гали, нали не го искаш, бе? За ко бяга сега от него? Отиди той буе, те там с какво са бе, че аз нищо не го виждам. Виж как троля Мирък. Сметнах го. Къде? Исках кила, бе. Идвам! Те улита! О, ето го Азирчо. Я да идем. Има ли още някой? Ясу. Така с майтва и се ескейпва. Хора, очите са от най-добрия. Аре бе, Мирко. Не. Ама човек много справа. Все пак ще си го взема. Ти улита! Да, аз съкнах кюто зад него. Баш ти демеджа. Ухи! Как ма стъпна тук? Ще дойда те при тебе, ама като изнасляте и сега. Айде, чао! Драшко умира. Драшко умира, без да го уби. Абе, уби го, после са легай. Много гаден. А то умря, ама. Опа! Аре, едно кил е. Айде, Драшко умря. Правиш го, Драшко! Тото е, брат, ти блъскат. Не ти би демече, ма та блъскат. Нали е мастер. Той с пръчка да играе, пак ще му уби. Зависи колко е фиднат. Ама да ми играеш с меч, да ме блъска толкова много. О! Значи, Драшко, той с едно тояга може да те убие. И си пуска пазента на 100 кила пияната, той ягата си бълко долу. Аре бе, Мишко! Аре бе! Топлина умря. Не умрял. Ама, Тоска критва толкова са. Тоска килата ми има, че критва толкова. Тос, аутист не е. Не, ама той гост от съседния са. Мицов е лоса метна, бе! Ти се сетяш? Абе, Мицов. Айде. И се Не лека. се връщам, брат. И се лека на... Човек, ти сега
Не мислиш ли малко? Аз повече няма да помагам на никой, казвам. Иселиха на... Иселиха на... Не идваш да съм метна. Взема килове и О, Драшко, ти някакви брат. Айде, Галито садна! Галито садна! Галито садна! Тук го засилване, 4-ма. Край, загубихме. Ай, мастери! Май сок тука! Ако го щупи без да го убия, ще съм много. Ма той е умрял. Ма то умрял, ма. Глей, блъската, ама блъска. Ето е девка и той е умрял. Бре, ди отива ти бе, бах ти бълъците. Че няма могат брат. От цели миньоните е врал на тебе, много силно. Оле. Гали, ти си луто е. О, Ще играем ли още една? о. Ние не сме свършили те. Ви кажи виж колко ще садне. Ох пък за какво са рендвати, бе? Ела, Аре, бе, Митлина, вижте го какво прави, бе. даже я критнах. О, ела тук, ела. Добре, че бях аз. Ти нищо не му бише, бах ти бота. Ела. Така. Заслужава си го за дето не ми дава Аз килове. в тази минута имам песен с така, абе, дракона! Кученце, дракона! Дракона! Бау. Ти няма, иначе няма педигри за тебе. Ей, казвам ти. Не бе, фурнети, няма фурнети. Абе, педигри са казва неграмотни, неграмотни Фурнети. кол. Фурнети. Але. Айде, Аре, умря. праш ги аз си на масата, праш ги. Охохохо. Той си има девар. Той ми Бягай! блъска 2 меча. Той Драшко, то си наби критикал като за Плавай, милион. плавай. Ела бе. Бах ти демеджа. Драшко, аз като видях къв критикал ти наби. Да, той ми наби девалара. То се бота. Той ми наби критикал с девалара. Ай, Митов, целият е твой. Нямам и кюл, не ще да ги... Да лупме и да го взема. Айде, Драшко, рип. Айде, Драшко един на сир не може да уби. Бах ти бота. Той като ма блъска същия меч. Ух! Айде, рип. Да. Аз да има. Масо е! Що ти афал такива случка? Бързо, дракон. Така, ето учи ми. Айде бе, аз то съм... Утвай! Бах ти! Какой ти? Той го направи. Много хубаво. Про, няма как да ни кажеш, че тук е прото бум бам бам. Абе, бързата, бе. Ай, кой е бърза? Кирс на дракона ли бе? Не. Не. Ай, Драшко, той се нарича талант, ако не... Какво направи бе? Удари луксата със случи. И взе 100 хп. Драшко, той се нарича талант. Але, хитрайто гида, барон. Аз ка стакна и пете, ко прави бе? Ко стакат стакна? Митов, то не можеш, то ще те изпепли за секунди. Айде идем. Айде. Не. Айде. Айде, хилна са брат. Айде. Като си слушаш, ще става. Але, то со барон ще иска да прави. Ще Да. го стигна, нямаш проблем. Не, той може само да си го вземе, преспокойно ще си го вземе. О, тато така, ще влиза, ще горят на изтръгна. Ама служи си ларти и така. Аз съм сложил. Не, аз имам флаш. Какво стана? Так му виждам да го сметна и той неговия смет би повече от моя. Изговари, бе. Ти имаш 2000 кръв и умря за секунда. Нормално, тя там на би 5 сута, 4 с кютур и 170 с бейсик. Иквам! Умри, вате, умри. Ако спусна ултимета върху големия миньон. А че как винаги съм сам, никой няма с мен. Еми, що няма никой с тебе? Защото Ясно. Мирко си чеше мъдите на някъде, ами не му пука. Ау, просто. Да, бе, тъс през колко секунди имало? Ау, тъде. Ох. Айде, дайте сърим. Не, Не, never. it's never guy. Много си прост. Аз дадох. Аз дадох само файда. Аз дадох Never. много. Гали има ми шанс. Гали има ми шанс, ако се стегнем. Какъв шанс е неграмотен? Ако се стегнем сега.
Светлина окружаваща песен. Именно, ама ви не Мила моя мамо. Брашко, голямо шанс бе, я ги убий да видим. тя те мама. Давай, брат. Браво, Драшко, good damage. Еми чакай да им зареда ушмейте. Аз още обувки нямам, чакай да си ги купя. Бутушкивка. О, О, защо? А, О, но! Оу! Бам! о, тъкмо да го ударя. Тъкмо да го ритна. Аз ще репортна Мирко. А, ти беше невъзможно.